Какво ще да питаш? Какво съм правил напоследък? Да, аз вече попитах даже. А ти избягваш въпроса, не знам. Правих, от кога да кажа? Последната седмица. Мине от лятото, в смисъл 3 месеца, като цяло не сме били публик. Кога го правих? D2 правих, Стефан Вълдобрев правих, Ненчо правих, на Фенк правех албума в Бургас, го копродуцирах и го смесвах. На кое това? На Фенк, на Петко Фенк, на Худжи Фенк. Ага. Който ще излиза, кога ще излиза, аз не знам всъщност. Но лятото това правих, един месец в Бургас това правих. О, най-сти верно, че там си го прави на място. Чакай да погледнем. Ай, кажи са, ти, забивам те с много умен въпрос. Как беше да работиш извън комфортната си зона? Най-големия кеф на света. Човек, направи го първо, нали, с Фенк се познаваме от, аз не знам от кога. Помоли ме с идеята, окей, аз съм ко-продюсър и имам 11, там 14 парчета, аз не знам колко, давам те на тракове, нямам време, супер вече вика съм, много съм свикнал с тях и не знам дали мога да взема правилни решения. Изсипвам ти траковете, код прецениш, това прави. И аз се взимам нещата от тук, отивам си вкъщи, слагам ги с ясната идея, че абсолютно отново ще преоткрием кефа на музиката. Няма срокове, няма стрес, няма напрежение, няма някакви дедлайнове, няма тук и търсим това, тук задоволяване на някакви интереси. Просто е абсолютно творчески процес, седаме и го правим. И това, което са ми предоставили, мога да правя каквото искам с него. Като в крайна сметка нищо не правих. Само разместихме на няколко места аранжимент, добавихме някои неща, нищо кой знае какво драстично. И отидах с ясната идея, че няма съобразяване. Правим албум. В смисъл не гоним, нали, сингъл, ще звучим като Еди Клоси. Абсолютна свобода. Абсолютна свобода. Взех си един събвуфер, потрябва ми малко време да посвикна там ден-два с системата вкъщи. Да. Много свободен се чувствах. Единството, не слушах песни, няма референции. Не гоним нещо, гоним албум. Първа песен, втора песен, една след друга. Почвах песни, свършвах песни. В смисъл, почвам една песен, оставяме до някъде, отварям друга песен. Супер бързо, супер такова. Най-голям кеф. В смисъл, голям кеф. Ти ли реши да няма референции или така се разбрахте? Или? Не, така ми дойде. В смисъл, референциите бяха, имаше референции, защото така или иначе, нали, той като си е създал, бе бил в някакви настроения. Но по-скоро се разбрахме референциите да не бъдат песни, а да бъдат настроения. И си говорихме много преди това. И първо той ми споделяше коя песен за какво е, какво настроение е бил, когато е правил, първо това, което е успял да улови, каквото не е успял да постигне, пък много иска да го има. И такива неща си говорихме и референциите бяха... даже бяха, мисля, че бяха песни, примерно, които са слушани тогава, когато са правени песните от него. Което има песен правена преди 2 години, разбираш? Но нямаше, сега ще слушам някоя песен и ще я правим като тази да звучи като настроение. Няма такова нещо. Сега ми го правя албум. Отваря една песен, работя, като ми омръзне, затваряме, отварям другата песен, работя, откривам някакви нови неща, експериментирам, тук виж кой яко стана, връщам се, прилагам го към предната песен. Просто такова да е хомогенно, да е една история, нали, почва и свършва, да има такъв пик. Такова го правихме и беше супер свободно ми беше, голям кеф ми беше, честно голям кеф ми беше. Забавлявах се, откровено се забавлявах. Единственото беше началото да му свикна на помещението, което е... Някакъв лукс в момента, май няма ти се, в смисъл не че на тебе, но в нещо време да ти се даде така наведнъж цял хип-хоп албум да правиш. Да, в смисъл да е рядкост. Абсолютна рядкост. Вече. За жалост. Много яко. Ево. Да. И няма сингли, в смисъл не е... Няма издадени песни. Няма... Ето тук имаме песен, тук имаме песен, тук и сега ще направим 2 песни и ще ги добавим и ще направим албум. Няма такова нещо. Мисля, човека седнал и си е направил албум от начало до край с идея, с разкази, с случки, как ще са подредени песните. Ето ти ги песните.
правим ги и тогава вадя сингъл. И страшен кеф, страшен кеф. Еми супер, да, това е готино. Много яко. Да, много се забавлях наистина и така една свобода, дето да ти кажа, не бях изпитвал така и не бях се чувствал от отдавна, защото все е някакви дедлайни, все е някакви желания, все е нещо, все е сингъл, все е такова едно стресово се. Да, строго в рамки работиш, това е малко повече креативно, за да се вика. Да. А по-мастер пак ли на запад, при къчетия или? Не. Тука? Да, просто го усилих, накрая всички песни ги усилих. Не търсим волюм, не търсим нищо, търсим хомогенност на песните от начало до край. Нищо повече от това. Наредихме си ги, усилихме ги, толкова силни ще бъдат. Това е... Да, бе, аз. Даже мисля, че и сингъла не сме го мастерирали отделно. Няма, просто е албум. Това са песните, толкова са силни. Защото, нали, идеята е, че тези песни така или иначе няма да бъдат... Колко време целият проект? Моля? Колко време целият проект като... Колко време отне? 2 седмици. 2 седмици. Горе-долу смесвах по песен на ден. Но нямаше почвам, свършвам песен. Имаше някои песни, почваме, свършваме. Има първо бачкам нещо, загубя интерес или нещо се разсея, спираме, отварям някаква друга песен, поработвам, примерно, връщам се към или отварям трета. Имаше някои, които ги почнах и сингъла, който е сега, който го пусна... че забрах как се казва. Него го почнах и го свърших. Но другите бяха такова... Да, ППП, дето е. Да, е това. Да. Благодаря, сте думно. Яко. Много е хубаво човек да излиза от комфортната зона. Да се откриват страшни неща. За себе си и въобще, и не само за себе си, просто се откриват страшни неща. D2, дето казваш, там какво било? Къде? Нали каза нещо D2? Или... D2! D2 тая песен с Бобо, как се казва? Не заедно, как се казва? Заедно. Не съм го чул, даже не съм разбрал какво е. Много е яко. Брутално парче. Нищо, тотално... Не тотално различно, ама Бобо пее цялата песен. Много е яко. Такова... Police... Бобо може ли да изпее цялата песен? Да. Бобо е просто... Шегувам се. Пусни си, че... Сега ще го видя. Заедно, мисля, че се казва, или напиши D2 и Бобо. Да, заедно. D2, Бобо и Лора Караджова. Страшно парче. Това правихме. Стефан Вълдобрев правих Обичайните за подозрение. Его къде? Пратя го в чата. Обичайните за подозрение. Супер изтрещава песен. Много добра. Много добра. Чакайте да куда съм прав. Виждам, че има чат тук изобщо. Авеню. Не знам дали са я пуснали новата песен всъщност. Тази Свобода се казва, но мисля, че я пуснаха. На Ненчо Балабанов правих това сингъла му. Няма дилема, май се казва. А това на коя продукция на Ненчо? На Ненчо, на Светло Къслев. Аха, на Светло, да. Двамата. Да. Музиката е на Ненчо, а пък аранжиментът е на Светло, мисля, че. Съм сигурен. Трябва да не пише ли под клипа? Там... Сигурно пише, ама не го гледам в момента. Аз знаех, че е на Светло, сега ти като ми каза, се сетих, че е на Светло. Това на D2 звучи много готино, бе. Тая китарка, това какво те си ги записали или ти беше... Не, абсолютно всичко са си записвали те в репетиционната студиото, абсолютно всичко. И Бобо, и Лора, и просто ми даваха траковете и само го смесвах. Как не си имал такъв creative mixing, дет се вика, да подменяш китарен саунд и някакви такива? Не. Митко е изключително ясен и конкретен в желанието си за цялата песен. Да, бе, знаем, да. Цялата група е... Това е. Което е записано, това е. Няма вариант, чакай сега тук да измислим. Ако случайно има колебание или въпроси, просто сега да изсвирва това, което желая да чуя. И с барабания така, и с вокалите, просто е абсолютно... Митко почва с ясната идея, кой иска да чуе накрая и това записва. Готино звучи много. Много е яко парчето. Митко, аз имам едно леко въпрос, че относно
социалния аспект на цялата работа с инженерстването, когато но чувам много хора да говорят за това колко е важно да, нали, да хъсълваш, то хъсълът е на български, не знам какво е. Общо взето начина, по който аз го разбирам като начина, по който си намираш работа. И забелязвам, че много хора говорят за това, обаче няма едно ясно описание за това нещо и се чудех, нали, по какъв начин подхождаш ти, за да си намираш клиенти? Излизаш ли по концерти да си общуваш с хора, по какви събития, какъв подход имаш, когато си търсиш клиенти? Понеже за България, за случката тук, и понеже бачкам вече от повече от 12 години и се познавам реално с абсолютно всички се познавам. И работата е някои, по-скоро те търсят мен, отколкото аз да търся тях. Ако някой има нужда от запис, микс или нещо, ми се обажда, защото се познаваме. Или е чул от някъде, някой нещо е казал, видял е песен, харесало му, иска да му се случи така. В общи линии, аз за момента нищо не правя, за да се намеря работа. Ходя по концерти, за да слушам и да се наслаждавам, а не да търся контакти за окей, дайте да работим. Макар че би трябвало да бъде. Не знам, понеже май няма някакъв много огромен такъв музикален живот, различен от дискотеки. Не съм запознат. Клубове, не знам какво се случва в клубовете, не съм ходил, не ги следя, смисъл инди банди, примерно, не ги следя, не съм запознат, имат ли нужда, нямат ли нужда, но това, което съм забелязал, че работи в България е всеки се свързва с продуцент, да речем, или там с някой и се работят по този начин, такова затворена система. Конкретно за инди лейбъли, то няма всъщност инди лейбъли. Има... Има Homo Vox на Жоро. Да, Жоро. Това е инди лейбъл и бандите реално, групите, нали, група, единственият им шанс е, може би там, защото няма къде другаде. А те, доколкото знам, си имат, Жоро е направил затворена система, Жоро от Остава, са си направили, имат си хора, които продуценти, които участват в аранжирането, имат си хора, които се записват, имат си хора, които се смесват и то си е такъв затворен кръг. В момента се опитвам да се намеря работа чрез SoundBetter. Познати, които имам от Mix with the Masters, съм пратил на абсолютно всички малка биография с линкове и с представяне такова супер елементарно за себе си, които ако имат нужда тяхни приятели или тяхна продукция, да разпространяват. Но това ми е хъсъл, ми е това. Така наречения хъсъл ми е това. Аз ти задавам този въпрос, защото сега съм в една позиция в кариерата си, където съм прекарал долу-горе, прекарал съм няколко години да работя за без пари. Mm-hmm. И малко или много, нали, съм натрупал малко опит и имам малко портфолио. И просто се чудех сега, като вече имам малко опит и като не ми се работи за без пари, какъв подход да поема, ако искам да си намеря малко работа? Без пари не е хубаво да се работи. Особено когато, нали, решаваш, че това ще е кариера и ще го градиш, окей, може би с началото, докато тръгнеш е хубаво. Да започнеш някаква цена да си измислиш такава, че не да отговаря на статуса ти, ами първо да е нещо, което хората да те приемат сериозно, нали, да не е окей за $20 ще пачкам, защото по-хубаво пачка е без пари, но да е нещо, което да не отблъскваш
да не е достатъчно високо за хората, които ще идват при тебе. Защото в началото, докато изградиш име и репутация, нали, клиентите ти няма да бъдат кой знае колко платежоспособни най-вероятно. И може би някъде трябва да видиш наоколо конкуренти или други хора, които са на този етап, как процедират. Като, примерно, да речем, когато си търся работа, какво мислиш за следния подход? Примерно, ако отида на някой концерт, примерно, и харесам някоя група, неловко ли ще е след концерта да им предложа да им дам една визитка? Няма да е неловко, но трябва да имаш много ясно предложение. Понеже ти отиваш с предложение, те трябва да имаш предложение. Нали, трябва да имаш ясни и конкретни, не пичове, аре да се съберем да работим и да видим какво ще стане. Малко няма да е това предложение. Трябва да имаш ясни и конкретни предложения и по-скоро ти трябва може би да си склонен за компромиси, отколкото те. Защото нали, ти предлагаш. Да. Но трябва да имаш ясна и конкретна идея какво ще се случи. Айде да работим заедно. Имам идея за звученето ви, за да ви помогна с продукция. Макар че, как да разбереш? Трябва да разбереш от кой имат нужда, дали имат нужда от нещо. Просто трябва да пробваш. Да, ама трябва да отидеш да се представиш. Здравейте, аз съм Влади, страшно ме харесва. Трябва да имаш някакъв директен контакт с групата и просто да се представиш. А пък за да можеш да разбереш дали те имат нужда въобще от такава случка, реално. Защото те може да нямат. Но е хубаво да те знаят, да, и това е личният контакт, отиваш на сцената, след концерта, здрасте, вече ти имаш впечатление от тях. Може ли да допълня нещо, извинявай, ще прекъсна майта само за... Влади, нали, чуваш ме мене, или? Разбира се, бе. Да. Аз имах такъв случай наскоро, в смисъл харесах си една група и просто, нали, искаше ми се да им миксирам парче, в смисъл... И отидох такова и им казах, пичове, не мога да ви запиша парче, но ако си запишете парчета или диск такова, идеята ми е, че строго да си разграничиш функцията, в смисъл, ще им миксираш ли парче, ще им продуцираш ли парче, ще им, нали, мастеринг ли ще правиш, какво ще правиш, нали, защото, в смисъл, аз бях такъв, защото много групи в България търсят цялата услуга наведнъж, защото, нали, липса на кинт, ти знаеш каква е ситуация, всички сме свирили някъде, всички сме били в някакви групи. Всички търсят на една услуга наведнъж. Точно, нали, трябва да се разграничи според мен това, което всъщност Митака го прави. Той е тон инженер, нали, смисъл, той е микс инженер, в смисъл, вярвам, че нали, сега примерно записваш, примерно като Криско и работи там, като работите с Гери Скрипт, тракваш вокали, нали, тракваш и изпадат някакви такива функции, които са, нали, допълнителни, но основата е, че ти си микс инженер. Това трябва, според мен, супер много се разграничи в нашата държава, защото тази граница е супер блърд, според мен. И те очакват такива, нали, не може ли да ни го запишеш? Аз как не, ако си го запишете някъде и сте доволни с записа и искате микс, обадете ми се. И те, слава богу, и оказаха интелигентни, нали, разбрани хора, записаха си го някъде и даже прилично е записано и се свързаха с мен и ги миксирах парчета. Това ми е идеята, смисъл, разграничава и, нали... Да, виж, но това е конкретно предложение, което си имал към тях. Здрасти, печули, ако свършите и ако искате да бачкаме, аз мога това да направя. Да. Ти трябва да имаш конкретно предложение към бандата. Независимо какво е. Те може да е цялостно, те може да нямат нужда от нещо си, но имаш предложение. Кефеви се на музиката, защото това е много важно, всъщност. Отишъл си, видял си, харесал ти е концерта, харесал ти е бандата, харесала ти е енергията, искам да работя с вас. Такова... И вече ти запознат с тази случка. Знаеш, онен ден слушах едно интервю, четах едно интервю с Рик Ръбен. Той говореше за групата Gossip, която отишъл да гледа на някакъв концерт. И каза, няма такава енергия на света. Няма такава енергия на сцената. И се опитахме, и случката беше, той не се е представил и не е отишъл пред тях да им каже, искам да работим заедно. Ситуацията е била така, че той е бачкал в Колумбия тогава, те са били подписали тъкмо с Колумбия.
Но той е отишъл на концерта, гледал е, страшно е впечатлен от енергията и са чудили как тази енергия да я пресъздадат в звукозаписа в албума. И са седнали, направили се европейско турне и са записали всички концерти и всъщност албума им, първия там, е лайвове само. Всичко е от лайвове. Но това е ясно предложение. Правим го така, защото ти отиваш на концерта, чуваш ги и трябва да имаш ясна идея и конкретно. Аз мога да ви помогна, мога това да направя. Благодаря много. Ма ти споделяй, имаш допир до съвсем различна цивилизация от нашата. Влади, аз мога ли аз само един въпрос да те попитам? Ти всъщност, според мен е подхода като цяло, защото ние с Димитър много говорихме и с Сомати и други хора напоследък. Къде е средата, в която така или иначе искаш да намериш клиенти? Има ли смисъл в България или, защото колкото знам, нали, не живееш тук и така нататък? Да, ами аз не търся клиенти от България. Аз имам приятели в България, за които от време на време правя разни неща, но това е нещо съвсем отделно. Аз в момента уча в Глазго, в Шотландия, и тук се опитвам да направя някакви неща и за момента не съм, нали, както и казах, не съм работил платено. Схвърлял съм много усилие, много любов, нали, в работата си с двама-трима изпълнители и нещата се получават много хубаво, обаче ако мога да го опиша най-общо, всичко съм правил почти без да мастерирам и без да ми е било плащано. Тази се служи цена, Влади. Да. Мисълта ми е... Продължавай да се го правиш, но просто се служи цена. Аз мисля, че един много важен етап, поне и при мен, е как в някакъв момент се случили нещата, но ако аз мога да споделя нещо смисъл, в заниманията тук като цяло обръщаме доста сериозно внимание на това, че когато ти свършиш нещо, според мен най-добрият начин да обявиш цена за нещо, което правиш, да имаш едно добро портфолио зад гърба, в смисъл да го погледнеш малко като продукт, това, което правиш, т.е. всички неща, които си правил с любов и с кеф, да ги обединиш на едно място, примерно онлайн, където имаш някакъв лесен достъп до портфолиото си и в следващия момент, ако един микс примерно ти отнема 6 часа или 12, ти да си сложиш една нормална, как така, най-на първо място да знаеш колко време ти отнема този миш, защото човек като прави нещо с кеф, понякога се облича и такъв, като те питат за колко време ще го направиш това, ти си такъв, знам ли всъщност за колко време. И когато знаеш точно колко часове ще отнеме, хубаво да си сложиш, как така, един някакъв прайс так, нали, на труда, деца вика. Ако ще бъдат 30 паунда лири, каквато е там валутата, нали, лево или каквото и да е, но вече ако ти виж, че това ще е отнело 30 часа и ти цената на този труд, която смяташ за уважителна на час да отделиш на това време, това накрая нещо ще даде една сума на целия продукт, който ще правиш, защото в крайна сметка най-големият ресурс, който той ти отнема е време, нали? И след това, ако тази цена е много голяма, можеш на базата на тази вече да направиш нещо, което би било като една ентри цена за първите хора, които искаш да привлечеш като клиенти и така нататък, но според мен е огромно значение дали в България, в Глазго, в Германия, съответно или еди си къде си свършиш работа, дали я търсиш онлайн и също какво точно предлагаш, защото хората просто няма как да знаят какво предлагаш. Аз много бих се изкефил, примерно, ако те намеря като професионалист, да видя един прост сайт, къде да видя няколко неща, да видиме, да ги чуя тези неща и след това да видя някаква ясна ценова политика и да видя нещо, разбира се, което примерно би било бонус към твоите услуги. В смисъл, ако аз просто така си представям чисто практически, нали, преминане от това да работиш към някакви хора, нали, за удоволствие и вече да го правиш в един момент. В смисъл да направиш прехода към това нещо се получи. Платено. Много благодаря за съвета. Ако да речем, вече имам това онлайн портфолио и съответно материалите нужни, нали, за представянето, какъв би бил, нали, според вас добрия начин да се представя пред, да речем, някой клиент? Дали тоест, единственото нещо, което ме притеснява е, че хората се плашат, когато разберат, че труда струва пари. Напротив, според мен просто иначе твърде много се радват. В смисъл, не знам, няма безплатно нещо, разбирам те какво искаш да кажеш, но
Според мен пък създава доста респектабъл, нали, такова впечатление, когато директно in your face просто си обявиш цената, която смяташ, че струваш като цяло. И съответно те, ако имаш достатъчно ясно и, нали, хубаво портфолио, те ще преценят дали да ги дадат тия пари. Не знам, нещо от сорта като цяло. Но иначе местата, които ти какво каза, Sound Better ли? Да, в смисъл местата, които каза като цяло за намиране на клиенти на международен левел, мисля, че... Sound Better ма ти си там. В смисъл нетворкинга и средата, в която си, и бидейки в средата и общувайки с всичките хора в средата, това ще донесе най-много работа, всъщност. Факта, че познавам абсолютно всички, е защото съм в тази среда в България, е защото съм в тази среда от 15 години примерно и по някакви начини ми се е случва. Мисъл, комюнитито музикалното е в София е толкова. И от останал става от един на втори, на трети, от концерти, от срещи, от свършена работа и ти влизаш в комюнитито и хората знаят, окей, да, той прави това. И това ти е най-добрият вариант за намиране на работа. И да, просто си обяви една цена, измисли си цена такава, която устройва тебе, която е адекватна на пазара, на конкуренцията, на който и да било, защото сега при равни начала аз бих, нали, ако всички работим за една цена, конкуренция не би трябвало да има, просто вкусът е различен и не мога да се сърдя, че Ицо отива при тебе, защото не идва при мен, просто на него му трябва твоя вкус и точка по въпроса. Но да, обяви се една цена и абсолютно, обявяването на цената и според мен изчистването на този финансов детайл в начало е разликата между професионализма и приятелските начинания и после е много трудно да кажеш, ма това толкова и едно кършене на ръце. Плюс това наистина изгражда уважение. Трудът ми струва толкова. И ти си наясно и си окей с факта, че някой ще каже, сори пич, обаче ми е скъп. Ако ти си склонен и много искаш да работиш с този някой, винаги можеш да преговаряте. Нали, това е най-лесното. Той спокойно му каже, пича, сори, ама нали, нямам бюджет. Добре, дай, ще измислям нещо, какво. Но да, цената, точка по въпроса. Това струва толкова пари. Кога го споменаваш това, този финансов детайл? След като направиш предложението си или в уебсайта си, или... Първо се запознавам с какво се изисква. Ще смесваме ли? Записваме ли? Опитвам се да получа възможно най-много информация за проекта. Така или иначе това, което ние работим е custom job. И всеки проект си е сам за себе си. Нямам такава цена точна, но се опитвам да разбера какво ще се желая от мене, колко време ще ми отнеме. И когато примерно, нали, събера цялата информация и си помисля, в цялото предложение казвам това, така ще направиш, струва толкова пари и стискаме ли се ръцете или не си стискаме ръцете. Ако от другата страна, сори, извън бюджета ми е, склонен съм да кажа, в смисъл винаги оставам като го споменавам, опитвам се като споменавам цената да не е дефинитивна и край точка, или това е цената, или не работим. Опитвам се да не е така, нали, опитвам се да остава отворен за предложение, съм отворен, няма проблеми. Но винаги първо, в смисъл абсолютно винаги първо разбирам какъв е проекта, колко време ще ми отнеме, ако е примерно само микс, искам песента да я чуя, за да видя на какъв етап е, да се запозная с песента, въобще възможно най-много информация да получа, след което оправям оферта и казвам, това мога да предложа за проекта. Окей ли сме? Окей сме. Работим. Или не работим. И това е. Много благодаря за съвета, това ми помага много. Аз само ми се иска да добавя, че личното ми скромно мнение е, че не бих сложил ценови предложения в сайта си, ако имаш такъв, нали? Да. Защото всеки клиент е различен и сега погледни го малко, в смисъл това е абсурдно сравнение, което ще направя, но помисли малко в щатите, в смисъл някой процент, който е на нивото на Крис Уорд или на Мани или на някой от тия, нали? Ако му дойде някакъв абсолютно independent indie level, той може да иска да му предложи една цена. Обаче тази цена не е същата, за като ти дойде Jay-Z или Алиша или някой от тия.
Така че не мисля, че е добра идея да имаш в сайта си една цена, която за микс толкова, за мастеринг толкова или нещо такова, защото Да, аз съм абсолютно на това, не е one size fits all. Да. Мисъл, представи си, че ти дадат проект, който ти страшно се влюбиш в него и въобще парите ще е абсолютно се тая. Нали, просто можеш да допренесеш страшно много за това нещо и кажеш, окей, искам да участвам в това нещо, искам да го направя. Щат и го правиш. Плюс да, индитата имат един бюджет. Мейджорите имат тотално различен бюджет. На мейджора може да му кажеш една цена, на индито не може да му кажеш тази цена. На индито можеш пък да подходиш с сделка тип co-producing или нещо си. Докато на мейджора казваш, струвам толкова пари, оправи се. По принцип, като давам писти за смесване, съм чувал, че трябва, нали, когато са всичките, нали, заедно, когато свирят да не надвишават минус 6 децибела. Това вярно ли е или не е вярно? Някога може би е било вярно. Когато техниката малко техниката се разви като че ли малко по-бързо от уменията на хората и понеже хората разбраха, че могат да правят с компютъра доста силни неща, а пък реално се усъкътяваше динамика и файлове и какво ли не, и си го сложиха това ограничение, техническо ограничение, това чисто заради сейфти, за да не стават грешки. Макар че те на минус 6 всички тракове пак може да са деструктирани и да не стават за нищо. Съответно да може на всичко да е на 0 децибела и всичко да звучи прекрасно и да си е окей. Ако ти си продуцент на цялото нещо, дай го така, че то да бъде възможно най-близо до това, което ти желаеш да чуеш. И това, което ти си представяш. И това, което ти си постигнал. Защото нали ти си почнал и си го направил до някъде. И си много доволен с това, което звучи. Експортни го така. Микс инженера, мастеринг инженера или който и да е там, трябва да продължи от този момент нататък. Разбираш ли? Да не експортваш, ти си направил някакъв баланс, който си направил, който си направил и в един момент експортвайки всичко на минус 6 и този другия микс инженер, като отвори сесията, ако получи тотално различна сесия, ще му отнеме едно огромно количество време да направи това, до което ти си стигнал, което според мен е ненужно. Нали, ти си доволен с това нещо. Друг въпрос да задам аз. Да. Босам аз. Искам да питам за оформяне на вокали, на EQ. Имам много голям проблем за рап, говоря, за хип-хоп вокали. Слушам щатките изпълнители и не мога да разбера дали от микрофон или от стъпал. Обаче самите вокали звучат супер добре, супер не мъти, супер смисъл нямат. Знам какво правят в ниските, защото аз когато изрежа моите супер много, нали, ролофна и там си играя да махна точно тези, които ми харесват и ги усъкатяваме, смисъл стати изрязани такива. И като цяло много ми прави впечатление по по-голямата част от българския рап го има този проблем и ми е много мадразнато и нещо и съм мъча да го прескачам. Не успявам. Западният рап, който слушаш и въобще западната продукция, те имат един минимум, като за добър ден, за звукозапис, който се равнява примерно на $15,000. Това е нещо, което не може да го победим. В смисъл микрофон, преамп, компресор. Нали, абсолютните стандарти и задължителни неща, 87, 1073 с 1176, в смисъл неща, които струват много пари, които ние ги нямаме, и неща, които имат характер и правят точно това, което на теб ти е проблема. Винаги съм имал аз лично проблеми с ниско-средния регистър. С гърди, резонанс, там където е мътното и каквото и да било. И установях след дълги години практика, проби и всякакви неща, желая информацията ми да е много повече наситена там, в гласа, с високо ниво, високо качество, защото високото качество и насищането на тази информация
постоянно ми дава една масивност. Високи винаги мога да дам. Но до момента не успях да направя и да се науча да правя с гаден вокал, да има яко присъствие масивно в нисък регистър. Той или бучи и трябва да го махна, или става супер тънък и смешен. И забелязвам тези хора това правят. Те инвестират пари точно там, защото там е енергията на гласа. Мисъл, 10 кГц, who cares, там няма нищо. Никаква енергия няма. Мисъл, някакъв въздух се движи. Енергия има 150, 200, 300, 500. Мисъл, там има енергия. Която обаче като го направиш, ако не го запишеш като хората, то става мъди, да. И ако стане мъди, ще трябва да го махнеш. Махнеш ли го? Такъв се едно са го ударили в корема вокалиста и ги е издишал. Нали такъв става? Нещо, което мога да посъветваме, динамични неща. Независимо какъв е вокала и смисъл как си го, какво е записан, дали го смесваш, няма никакви неща. Динамични неща, които да контролират проблемната зона постоянно. Моментите, в които я има и е в повече, да я прибират. Моментите, в които я няма, да я усилват. Това спокойно могат да бъдат автоматики на еквалайзър. В смисъл, може да ги рисуваш като див до припадък. Може да сложиш 15 000 еквалайзера и да ги нарисуваш. Но да получиш, нали... Мултибанд компресор в тази частота точно. Да, можеш. Като примерно, нали, то трябва да е... ако го има, примерно да речем си го направил на ниво, на което ти харесва, минаването на това ниво той да го прибира. Ако го няма обаче, ще трябва да му го подаваш. И трябва да си измислиш някакъв вариант, в който да му го подаваш. Ако решиш, може да му го подадеш паралелно, примерно постоянно. Просто нещо паралелно. Примерно аз на вокали, примерно, които ми липсва тая мъжественост, примерно, той е нисък регистър постоянен, или ги дистортирам с лента, някакъв лентов емулатор там кривоч, или примерно Макс баса на Waves ползвам, или дали Макс баса, или Airbus. Нещо, което да го има постоянно присъствие, да му го създаде, а в моментите, в които е повече, C4 ще го обере и готово. Но да знаеш, много зависи от звукозаписа. Страшно много. Страшно много. Мисля, ясно. Мисля, това са цветове и характери и това са 3 различни цвята: микрофона, преампа и компресора, който ползват, дори без да ползват еквалайзър. Това са 3 тотално различни цвята, които обогатяват гласа. Мисля, наистина го обогатяват и той почва да става такъв. И всичкото това нещо е съобразено с вокалиста. В смисъл, сега, това е положението. Уиз Калифа или който ще да е като ти в студиото, не е, имаме този микрофон, ще записваш с него и с този преамп и това е. Избира се. Мисля, хората знаят какво вършат. Наистина знаят какво вършат. И не си спестяват неща. И се записва с едни 3 микрофона, 3 преампа и 3 компресора. И микрофоните струват 5, 8, 10 долара. Преампите струват около 3. Компресорите те струват около 3. И това е... При тях това е дадено. В смисъл такова абсолютно дадено се. Те просто го имат. Шлец, готово. Но... Не, това беше интересно за точно тия частици с мултибанд компресор. Не съм пробвал, ще пробвам. Ами, представи си го като все едно, то нали така иначе е живо изпълнение. И в един момент почва да става по-агресивен и това нещо изчезва и почва да е неприятен, пък примерно гласа, нали, а пък също време като стане по-ниско, като слезе и по-спокойно, като почне да пее, става в повече. Или ще седнеш и ще ги разделиш според динамически. Викащите фрази са едни, спокойните са други и ще ги еквализираш всяко по-отделно и след това всичко ще го пратиш на група. Или просто ще вземеш един динамичен там мултибанд нещо си, просто да маха ненужното. А пък, ако ти липсва, ще трябва да го добавиш. Ако го няма въобще, ще трябва да го добавиш. Просто ще трябва да го добавиш. Бързо, само във бързната, питам също за един плагин. Отскоро ползвам Vocal Rider на Waves. Знаеш ли? Да. Въпросът е, че като концепция звучи много, нали, горчено, активна компресия, усилва когато трябва, намаля когато трябва. Обаче като го пробвах да го вкарам в употреба и
Как да ти кажа? Аз ползвам лека компресия преди него, след него по-стабилна пак да ги уеднакви, но знам, прекалено изпържени звучаха такива. Можа да разбера защо. Сигурен ли си, че е компресия? Защото аз доколкото знам, това си е просто един volume ride. Нищо повече. В смисъл няма никаква компресионна секция. Не съм се сблъскал с него. Не знам какво му е приложението, как бих го използвал в запис. Може би на живо да си спестиш местенето на фейдера. Там окей, ама това може да си го нарисуваш пъти по-детайлно и пъти по-прецизно функцията му. Може да я направиш. Малко не го разбирам това нещо. Като ми казваш, че не такефи, махай го. Щом не такефи? Махаш го. Не, просто мисля, че проблем е в мен, но да. Мисля, мен също нема кефи. Нито Vocal Rider, нито Bass Rider, нито какъвто ще да е Tom Rider. Просто нема кефи и това е. И такова... обичам сам да си ги направя и да си изконтролира. Така или че целта моята е аз да съм в контрол през цялото време. За да мога да контролирам абсолютно всичко. За да не стане и старвалко. И затова всичко сам, на ръчичка. Така е много пъти по-прецизно и поне за мен. Ако нямаш време и не ти се занимава... Ами то по-скоро от мързел, по-скоро, колкото от да няма време. Добре. Хубаво, благодаря много. За нищо? И тишина. Едно продължение. Също мога да дам един въпрос във връзка с автомациите. Аз съм забелязал, че Митко, ти като инженер много обичаш, нали, да вкарваш така чувство в музиката и се забелязал, че доста автомации правиш на нещата. Да речем, като райдваш вокал, но интересно ми е какъв ти е подхода, да речем, когато търсиш да му предадеш тази емоция, на ръка ли го правиш и ако го правиш на ръка, т.е. така с фейдера, когато го правиш с фейдера, какъв е начинът, какви движения правиш, примерно, ако фейдера, нали, дърпаш го отгоре надолу или отдолу нагоре, или някаква техника имаш ли направена на тези неща, защото нали, забелязал съм, че окей, дали, виждам на трейлерите на Mix with the Masters, нали, Тони или Мани там на някои части просто как са ги хванали и си ги правят така, нали, обаче хубаво, аз като ги хвана и почна да си ги правя каквото си искам, нахуй ми се получава. Имаш ли някаква специфична техника, която правиш, когато автоматизираш вокал така на ръка? Две неща. Знам го наизуст, емоционално. И съм си отбелязал моменти. Знам го, примерно правя първи куплет. Знам, слушал съм го достатъчно дълго и съм се отбелязал. Тук искам това, тук емоцията е това, тук искам да е малко по-прибавен, тук искам да е малко по-силен, тук горе-долу съм си ги нахвърлял и го знам. След това натискам плей и си затварям очите. Това е. Натискам плей, затварям очите, правя го докато ми хареса, стоп, плей, за да го чуя. Ако има неща, които съм прекалил или не съм ги направил, мога да си ги донарисувам или просто го правя наново. Мисля, но нещото е да знам много добре, чисто емоционално. Мисля, като ги правя тези неща, търся само единствено да подпомогна емоцията на вокала и енергията. Нищо повече от това. Не е тук фразичката, думичката не се чува. Стемята е. Може така да е окей. В смисъл, ако това ми въздейства на мен, нали, и макар, примерно, не се чува, но тя думата е такава и някаква изстрадана, примерно, и искам да се напълна да я чуя, за да може, защото така ми въздейства, оставям го така. Не търся техническо сега тук всичко ще се чува или еди какво си. Мисля, ако примерно някакъв финал е много як и има някакво нещо накрая, някаква извивка, нещо да направя, директно го усилвам. В смисъл, такова усилвам го драстично, примерно, защото това ми влияе по този начин. Но го правя
знам го наизуст, абсолютно го знам наизуст този фрагмент и го правя на части. Да, може би това са техниките. Правя го на части, мисля, не го правя през цялата песен, правя го куплети, припеви, бриджови на отделни части и го правя с затворени очи. Мисля, натискам плей, там 2 такта по-рано или 4 такта, няма значение, натискам плей, фащам фейдера и почвам и просто го слушам и като знам кое къде е, нали, си знам, окей, тук трябва да го усиля, тук трябва да го намаля, и така откривам нови неща, между другото. Много пъти, като си го правя, просто откривам нови неща. Нещо усилиш без да искаш, не успееш да прибереш или нещо, скико яко. Такова и после си го връщам и си го донаправям на ръка. Ако нямам контролер, за да го правя на ръка, автоматизирам фейдера, пак с плахока, фащам фейдера и просто с мишката нагоре-надолу фейдера движа. Но затворени очи, в смисъл, така ми въздейства. Ако е сравнително, ако е рап вокал, просто има фрагменти, които директно ги усилвам, примерно тук тази част трябва да е малко по-силна, защото е малко по-агресивно, примерно, то директно тази част се усилвам. Нали, защото при рапа не е чак толкова емоционално, не е чак толкова експресивен вокала, той просто е на по-големи части. Докато при пеенето, нали, може да има много бърза смяна на динамиката и на емоцията. И така го правя, затварям очи. Добре. Затварям и какво стане. В смисъл, винаги може да се върнеш обратно. Не може да го объркаш. Но, нали, не е единствен пас и край. И като правя някакви автоматики, такива чисто емоционални, ги правя на части и на фрагменти. Пускам плей и правя баса на куплета, примерно. След което стоп, слушам го, окей, чай сега тук китарите трябва нещо да направя, штак. Примерно подготвям куплета, правя куплета, минавам нататък, ако има нужда за нещо за изграждане. Ако не си доволен с определената част, въртиш я докато я направиш или сменяш на нещо друго и след това се въртиш пак? Правя и продължавам напред. В смисъл, не отивам напред, защото това изграждане емоционално и динамически, следващото зависи от предходното. Мисля, няма как, не го ли изградя, не мога да мина на следващото, защото не знам следващото колко да бъде, как да бъде. Мисля, може да е в повече, може да е малко, може пък да стане така, че емоцията да не достигне до следващия куплет, примерно, или до припева. И затова го правя, смисъл, докато ми... Смисъл 8-16 такта не е кой знае колко много. И плюс това, като съм си набелязал нещата, след което прямо съм недоволен, просто ги доправям на ръка съвсем набързо, някакви детайлчета набързо. За да не минавам пак целия пас наново. Така ми е по-удобно. Супер. Аз може ли да питам, кой файл е по-добре? Wave 24 бита, не 16 бита или 32 битовия? 32. 32? Да. Какво е преимуществото при него? По-голям динамичен диапазон. В смисъл, че... чай сега, какво беше за битовете? Вали, помниш ли? Някой помни ли? Херцовете бяха... Херцовете са, нали, колко семпъла в секунда ще има. Колко точки ще се сложи. Битовете е колко... обратното. Значи... Митко, имаш ли нещо да... Да, дай. Аз, защото имах изпит на точно тези работи. Верният човек в Hangout. Какво да направя? Така се получи. Колко имаш на изпита, извинявай? Нищо. Колко имаш на изпита? Повече от 70%. Можеш. Да ти вярвам. Значи, Георги беше, нали? Да. Значи, когато работиш с звук в дигиталната среда на компютър, обикновено този звук е извлечен от някаква от аналоговата среда. Тоест, означава, че от тока, от сигнала е преобразуван в нули и единици в семпли. Да. И когато се семплира, т.е. когато преминава от аналоговата в дигиталната среда, звука
се семплира. И това означава, че се правят електрониката прави пробички от вълната, ако тя е, примерно, ако записваш една синусова вълна, електрониката и конвертера прави пробички на различни места, хоризонтално и вертикално, за да извлече информацията от това и да я запише в файл. И когато има и на практика хоризонталата са ти е честотата, т.е. на каква честота семплираш. Дали ще е на 44,1, дали ще е на 48. Това е колко често приемаш честотната информация на сигнала. Тоест, ако хващаш повече от хоризонталата, означава, че ще можеш да обхванеш по-високо честотен сигнал. Тоест, ще имаш по-голям обхват примерно можеш да стигаш до 20 кГц, 22 и така и нагоре. Той ще окаже влияние върху силата на цялото звучение или не? Ами, хоризонталната, т.е. честотата не. Обаче, бит депта или битовата дълбочина оказва влияние на динамичната част. А динамичната част е вертикалата, т.е. силата на звука. Значи, в днешно време, според мен, не трябва толкова да се притесняваш за битовата дълбочина, защото 24 много хора смятат това за достатъчно. Доста от тези хора са знаят много повече от мен, имат много повече опит от мене. Аз съм склонен да им вярвам. Обаче, това, което ти трябва да знаеш е, че колкото по-нагоре отиваш в вертикалната, т.е. в дълбочината, битовата дълбочина, толкова по-детайлно ти приемаш информацията за амплитудата на сигнала от аналоговото. Тоест, ти ще знаеш по-точно колко точно е бил силен сигнал, когато е бил записан. Ние сме хора всичките, няма как да знаем едни такива миниатюрни разлики от те са много малки, стават с нарастването на битовете, разликите стават много малки и по-трудно забележими. Тъй, че има разлика, примерно, ако скочиш от 16 на 24, според мен има разлика. Ако чуеш един файл 16 бита на 44,1 кГц, ще чуеш разлика, ако го сравниш с файл, който е 24 бита при 96. Особено при някакви много детайлни неща с повече високо съдържание. Обаче, по-добро и по-лошо, разликите между това се размиват много в днешно време. Така имам един въпрос относно акустични китари. Интересно ми е, понеже записвах една китара и имам голям проблем с, както аз ти бях казал един път, доста ме притесняваше с това, че китарите ми звучат малко сурово, защото ще ти кажа с какво съм записал. Значи, акустична китара с метални струни, записвахме с малък кондензаторен микрофон на тези менишките. И интересно ми е, ти като записваш акустична китара, какъв тип микрофон използваш, къде го насочваш и когато, примерно, ако смесваш, ако правиш нещо, което ако може да насочиш към някакъв регион, дето трябва да внимавам в средите, който звучи сурово, така гадно, харш. Как се справиш това ти? Обикновено, ако китарата е яка, е много лесно, защото един микрофон ще свърши работа. Но за мен най-добре ми се получават нещата с два микрофона. Един е на 12 пак там на октавата, където е. Дали насочен към дупката или не насочен към дупката, вече според зависи от колко информация излиза там и колко искам да има ниски или не искам да има ниски. И слагам един втори микрофон
насочен към задната страна на китарата, който да хваща повече резонанса на дървото. И вече мога да правя бленд между двата и примерно да си преценям, нали, този, който е към струните, колко да е насочен към струните, колко да е насочен към дупката, и този като го добавям като малко маса. И последно съм записвал с 87-ца 87-ца номер 87-ца на двете места. И отзад и отпред. Записваме ми се получава с как се казва? КМС 100. Чакай, че да го видя. КМС 105. Пак на Neumann, той е динамичен, ама май кондензаторен микрофон, всъщност. Един такъв малък, с много интересна шпула, такъв бистричък, той е за лайфове, за наживо. И него го слагам примерно отпред на грифа, а пък 87, в смисъл широко диафрагма не го слагам отзад обикновено, за да може да хване и малко по-надалеч, да не е набутан в самата китара. Разстоянието между китарата и микрофона е най-важното нещо. Това е. Просто играй с позицията на микрофона. Защото оттам съм забелязал, че всички проблеми могат да се решават много бързо и много по-ефикасно от наместване на позициониране през звукозаписа, отколкото еквалайзери, компресори, въртене на копове и всякакви такива неща. Това съм забелязал. Че много... И всеки път се опитвам това да правя. Чуя ли нещо, което ме притеснява и желая нещо друго да чуя, просто местя микрофона. Просто местя микрофона, докато го чуя възможно най-близо до това, което си представям. И после в процеса на микс вече си го направям повече или по-малко и някакви древни неща. Но Влади, два микрофона, мисля си, че при средно ниво китара, да речем, вършат идеална работа, като той втория просто е за вкус. Може да го ползваш, може да не го ползваш. Просто както ти дойде. Наистина както ти дойде. Има много писано по тая тема. И много съм чел и не бих казал, че съм експериментирал много кой знае какво, но позиционирането на микрофона при акустична китара много повече оказва влияние, отколкото като че ли при други инструменти. Може би при барабани. При тези по-динамичните неща и по-динамичните неща и по-такива по-богато тембрални и при пиано всъщност все струнни работи. Мисля, че не си мислиме. Този как се казва? Ал Шмидт не ползва компресори, не ползва еквалайзер. Всичко, което прави с мести микрофона. И това наистина е така. И хора са го гледали и той не еквализира. Той мести микрофона, докато не получи това, което желая. И просто е брутално. Пускаш си някакви негови неща и просто се разпал. Краси Марков, ме пита, понеже не може от... Въпросът ми е за транзайентите и по-специално за TransX и SPL на Waves. Кога и в какви ситуации ги използваш и случвало ли ти си да ги използваш на вокали? На вокали ще е яко TransX. Това ще да е някой... Обратно да говоря. Без атакичка. TransX и SPL ползвам ги. Ползвам ги за подсилване на атака. Ползвам ги за стандартното им приложение. Ползвам ги да контролирам дължината на томове, на цигулки, на барабани, на каквото ще да е. В смисъл релиза, като го въртнеш обратно и той почва да мре. И да не става, ако примерно някой том или някоя каса примерно е малко по-дълга в цялата песен, има достатъчно цък и достатъчно пробивна и транзайент, но примерно е малко по-дълга, с SPL-а си го правя и ми е много ми е удобно да се го махна. На неща, които примерно ползвам го
Напоследък Transex започнах да го ползвам на неща, които имат прекалено много атака и прекалено много цък, наобратно, да им го отнема. Примерно, не ми харесват на мен лично томове, които правят чу. Такива полудявам, които цъкат, не ми харесват. Обичам томовете да са такива да са по-скоро, отколкото тю. И Transex го ползвам страшно много на томове, примерно наобратно. Директно да убива атаката, да я няма. SPL ползвам на румове, става много интересно, като се заиграеш с взаимоотношението между атака и релиз и рума почва да става много по-жив. Защото реално му се променя нали, атака и релиз и почва да става по-динамичен, става по-живичък такъв рума и много ми допада на барабани. Рум на китари не има. На вокали, не знам да съм го използвал. Ама може и да съм го използвал. Но не мога да сетя случай, в който казвам, да, ето тук съм използвал глас на глас Transex. Много са бързи, те са много бързи на вокал. Не съм сигурен, че не знам от вокала какво е пял. Ама ако му липсват началото на буквичките, би го ползвал. Надявам се да съм ти отговорил на въпроса. Bye.